Классно здесь. Сцена. Avere stau, noi n-am mâncat aici. Noi am mâncat în spate la grădină. Там еще красивше. Так. Мелачка за гроздья. Сет на броне за гроздья. О. А и тук маслобойка. А това е точно, това е тая част от Родопската. С тия възглавници, с тия гювечи, с делвата. Аз имам такива буталки. Да, това е за маслото. Да, маслини, да, за биене на масло. Най-любимата. Две имам, от майка ми, от свекърва ми. Зимата вика, долното езеро имаше два черни лебеда, ма ги няма сега. Гости ма вика, вече нема що да извадиш. Да, рак за чепкане на вълна. Да. Павур за домашно приготвени напитки. О! Имаме такова. Ютия. Добър ден. Саравули от свинска кожа. Еш. Саравули. Гелпана. Нефинерный гелпана. Стара розоварна. Газена лампа. Тут голуберка тут. Лебеди.